Какво ли би било, ако навън бе вечна пролет? Ако не вееха вихрушки, не умираха листата? Това са най-баналните представи в спектъра на нашите купнежи за радост и за щастие. Купнеех и аз в младостта си за такава безсменна пролет, за безсменно слънце. Сега се вглеждам в морето гладко, мирише на озон, дъхти на буря. В многозначителната тишина дочувам бумтежите на своето сърце.